В малкото и спокойно градче Уилоу Крик млада жена изчезна безследно. Тя се казваше Емили Картър, а нейното изчезване предизвика едно от най-шокиращите криминални разследвания в последните години. Днес ще разгледаме мистерията около изчезването на Емили и шокиращата истина, която беше разкрита. Емили Картър беше 24-годишна сервитьорка, живееща в спокойното градче Уилоу Крик. Тя беше известна с широката си усмивка и доброто си сърце, но в нощта на 12 октомври 2018 година тя изчезна след смяната си в местния ресторант. Колата й беше открита, изоставена в края на гората, без следи от борба. Полицията първоначално предположи, че може да е избягала, но семейството й настояваше, че нещо не е наред. С развитието на разследването се появиха поредица от зловещи улики. Съсед съобщи, че е видял подозрителна бяла ван, паркирана близо до къщата на Емили в нощта на изчезването й. После в килера на работа беше открита странна бележка, на която пишеше: „Не се доверявай на никого“. Месеци по-късно в гората беше открита част от дрехите на Емили, а след това и нейният телефон. Данните от телефона й показаха, че е получавала странни съобщения от неизвестен номер в седмиците преди изчезването до Юри. Полицията проследи номера и стигна до 32 годишен мъж на име Джейкъб Ривс, който живееше в съседния град. Когато полицията проучи дома на Джейкъб, те откриха снимки на Емили, нейни лични вещи и дори дневник, в който той описваше своята обсесия с нея. Джейкъб беше арестуван и призна, че е отвличал Емили, но отказа да каже какво е станало с нея. Тялото й така и не беше открито, а Джейкъб беше осъден на доживотен затвор. Но мистерията не свършва тук. Местните жители твърдят, че в гората, където е открита колата на Емили, все още се чуват странни звуци през нощта. Някои дори твърдят, че са виждали призрачна фигура, приличаща на Емили, която се лута сред дърветата. Историята на Емили Картър е напомняне, че дори в най-спокойните места може да се крият тъмни тайни. Ако видеото ти хареса, не забравяй да харесаш, да се абонираш за още мистерии и да споделиш мнението си в коментарите. Казваш ли, че призракът на Емили наистина се лута в гората? Ще се видим в следващото видео.